Родолюбците от Национален фронт за спасение на България отбелязаха 143 години от освобождението на Бургас. По традиция патриотите се събраха в морската градина пред паметника, издигнат на мястото, където се е намирал в онези години руският военен лазарет. Ритуалът тази година започна с минута мълчание в памет на народния представител от Национален фронт за спасение на България Валентин Касабов, който в края на миналата година изгуби битката с коронавируса и си отиде завинаги от този свят. Валентин Касабов е роден на паметната дата 6 февруари, когато родният му град чества свободата си. Сред дошлите в този ден пред паметника бяха депутатът от Национален фронт за спасение на България Християн Митев, общинските съветници от патриотичната формация в Бургас, симпатизанти на Националния фронт, журналисти от телевизия СКАТ и сайта Десант. Днес е значима дата за Бургас и ние като жители на нашия град трябва да ценим това събитие, да се дадем ясна сметка, че свободата ни не е даденост. Тя е извоювана с цената на много кръв и пот, и да оценим стойността на тази историческа дата, като на първо място сведем глави пред паметта на нашите предци, които са дали живота си. Емоция на радост и на щастие за това, че сме свободни, за това, че преди 143 години Бургас е бил освободен и сега не сме част от чужда държава, без права и съответно без алтернативи и перспективи за някакво бъдеще. Така че чувство на благодарност и на признателност, разбира се, също така към тези, които са дали живота си за това Бургас да бъде свободен преди 143 години на днешния ден. Годишнината бе отбелязана с общоградско тържество на площад Атанас Сиреков, което започна с ритуал по издигане на флаговете на България, Европейския съюз и Община Бургас.